000 лева. За какво сте 30 000 лева? В багажника ти има труп, ти си въоръжена. Мисля, че заслужавам поне едно обяснение. Това ще го дадеш на някой левак отвънка. Аз с домакина не се занимавам. Снеги за национално издирване, да приключим с тази тъпотия до утре сутринта. Какво се случва с Борян? Имаме съмнение, че е замесена в престъпление. Отвличане. I'm sorry, but for now you have to do as we say. We're not kidnappers. Отвлече ли? Отвлякла е. Добре, ако искаме наистина да стигнем до Мексико, ни трябва сериозен план. Това сме аз ти сега. Две жени, които действат вместо да чакат. Имам чувство, че изпълнявам детската си мечта! Сега ме чуй много внимателно. Мила и Борян ще дойдат във Варна и аз ще ги арестувам. I want those criminals caught and convicted. Трябва да се предадем в полицията. Не сме престъпници, разбираш ли, нямаме опит. Няма да ни се размине. Аз няма да се предам.